Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен съм... Защо прозорецът е изчупен? О, първата страна ще снимам. Добре, мен... друга. Завърти, завърти на обратно лимузината. Той предния прозорец го няма! Окей! Okay. Това е най-мизерната лимузина, в която съм се качвал. Монстър, качвай се! Да щупа ли останалите? Не! Не, няма да чупиш нищо. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен са Турбо и Монстъра и днес ще разгледаме новото DLC в GTA 5, което е за казино. Така, в момента се намираме точно пред него. И ще ви помоля да слезете от тази прекрасна лимузина и да влезем да разгледаме. Добре! Сега тези пичове любезно ще ми представят казиното. Нека стоим и слушаме. Не случайно съм се облякал с костюм. Мале! Вътре има автомобил. Има и доста хора. Изглежда интересно. Естествено ще ви трябват и парички, за да сте вътре. Пич, аз не пия! Това е шефа. Жена, сериозно. Окей. Tom, you gonna give them a little tour of the resort? Of course. Охо, сега ще ме разведат. So far, no sign of the Texans. I should hope not, but let's talk another time. Okay. So, come with me. Нека видим какво има вътре. Този работи там. Което значи, че седи на входа. Окей. Имаме един невероятен бар. That's our head bar woman, Josephine. Hey, Josephine. Отстрани стени с диамантчета. Охо, тук имаме мини игри. We have all the usual games: blackjack, roulette, three card blackjack, slot machines and slot машини и конни надбягвания с залози. Това изглежда интересно. Вече знам къде ще си харча парите, което не е много добре. And of course, the floor bonuses and opportunities like free champagne. And that concludes our tour. If you're interested, all the details are up on the website. Имаме и колело. Wonderful place to relax and entertain. На което естествено ще си пробвам късмета. И това беше краткото представяне за казиното. Първо, хора, преди да правите каквото и да било, трябва да си купите membership, който струва $500, нека го направим. Готово. Сега, какво трябва да направя, за да завъртя колелото? Отивам при него и натискаме ето. Ето ги, отстрани коефициентите за възможните награди. Добре, нека въртнем веднъж и да видим какво ще спечелим. 3, 2, 1. Въртим! Монстър спечели точки репутация. Така. Охо. Мистери. Дрехи. Yes. Който е още по-лошо от моето. Не, напротив. Това е рядко. Добре, да въртнем три пъти за щастие. Какво ще кажете? Не можеш. Веднъж на ден. Можеш веднъж на ден. Хора, от тук може да си купувате чипове, защото знаете, в казината се работи с тях. Имаме някаква кола като монстра. Еха, това предполагаме някое ново возило. Я да видим малко по-отблизо. Въй... Изглежда впечатляващо. Уха... Тук имаме някакъв магазин в казиното. Уха, имаме маски, някакви аксесуари и доста модерни дрешки. Мали! Това с ягодката ме радва. Добре, айде рулетка въртим, хора. Кой първи ще върти? Айде аз. Май можем и тримата. Не, то всъщност залагаш къде си искаш. Можеш на цвят, можеш и на определена цифра. Да, знам. Ето, виж къде слагам, 100. Ето този въртна. Кой заложи? Не, имате 22 секунди още да залагате. Цъквайте където искате да залагате. Добре, залагам върху черно. Добре. Така, да видим рулетката. Какво ще се падне? Заложих само 10 чипа. Я да видим кой заложи на червено.
Стой. Аз на черно. Да, на черно заложих, ес. Само аз не заложих на черно. Давайте пак да залагаме. Ами... Така. Този път залагам на черно. Този път залагам 20 на черно. Долу залагам... в дясно, хора, може да видите колко време ви остава. Аз слагам 100 на четно. А ако заложа върху черно и четно, знаеш колко много ще спечеля сигурно. Да си пробвам ли късмета? Имаш няколко секунди. Добре, няма айде. Няма. Върху четно и на черно. Така, този въртна, да видим. Моментът на истината. О, зави ми се свят да го гледам. Това нещо ще... А, добре. Най-накрая. Заболяваме сърцето. Защо моя пляска, като загубих? А, чак, аз печелих! Ти спечели, аз загубих. Падна се четно. Окей, аз мислих, че ако объркаш поне едното, няма да спечелиш нищо. Не. Така, дайте да пробваме блекджека. Окей. Аз нямам идея как си играе блекджек, така че... Въпросът е да изтеглиш 21. Окей. Okay. Не, какво на... Не, бе! Прескочи ли? Внимай, ще го прескоча. Добре, аз ще си взема карта. Колко ми даде? 9! Ти си бърз. Супер! Какво супер? А, защо съм такова? What? Ама бърз. Той това дето е разкрито ли се брои? Да. Не знаех. Аз okay, съм аз тежко изгорях. Се прецаках. И аз изгорях. Кой спечели турбо? Турбота! Гадняр! Айде още една игра! Искам си парите обратно! Не, айде следващата игра. Не. Стой тук, стой тук! Не ста! Върни се! Върни се, измамник такъв! Ти ни напута тук, защото знаеш, че не знам. Това е правило в казиното. Винаги ето става да спечелиш първата игра и после те услуша. Чакай бе, защо играя сам, ей? Къде си тръгнахте? Играй си сам там. Не питай какво правихме с тубо в банята. Предполагаме, като този тук човек седи във ъгъла и плачете, защото сте си загубили парите. Добре, сега. Ела да видиш конете. Айде да залагаме на кончета. След 4 минути започва мейн евента, който е срещу други хора, така че всички, които са в казиното, участват. Да видим върху кое конче ще заложим. Добре. За жалост, няма човек с червен цвят. Ето този се доближава, така че ще заложа върху него. Чакай, шансът на това нещо да спечели е 30 на 1. О, не, няма да залагам на това нещо. Ще заложа върху, ето този. Колко? 200 ще заложим. Хайде, готов съм. Айде хора, готови ли не? 5, 4, 3, 2, 1. Да започваме. Айде конче! Тичай! Тети кон! Гледай ме, не мой е най-бавен! Не! О, не! А, четвърти! Моя! Тичай! Тичай! Бягай, бягай! Моя! Трети номер! Дай му! Тичай! Моля те, не ми казвай, че ще съм заложил на най-бавния! Давай, бе! Давай, сме! Човек моя няма душа! Не! Не, на турбо, кон! Не на турбо! Спъни го! Давай! Моя набира! Моя си ключи турбото! Гледай, какво прави! Чакай, четвърти! Чакай! Дай! Не! Какво направи тоя, бе? Мали! Моя загина! Гледай. Аз го печеля, печеля го аз. Хайде, давай! Можеш, дай му малко, бе! Дай, бе, кон! Четвъртия спечели! Не, никой не спечели. Май всички загубихме. Какво ай. Разочарование. Да, минус 10 бона за мен. Аз поне заложих 300 само. Хора, отстрани може да видите загубите. Аз съм заложил най-малко, така че с най-малка загуба съм аз. След като разгледахме всички мини-игри, сега е време да си закупим и апартамента, който се намира отгоре на казиното. Влизаме в нета и... Ти го направим. Имаме няколко апартамента, като най-евтините започват от 1 500 000, след което имаме парти пентхаус, който е 3 милиона. Но тъй като аз имам доста парички, ще си закупя този от
6,5 милиона. След като съм си избрал апартамента, нека видим какви бонуси включва той. Място за разпускане, след което има нещо като кино, спа, опа, бар и парти хъб. Имаме си лична стая за блекджек и други игри, след което офисче, спалня и гаражче. Естествено, можем да изберем и в какви цветове да бъде, така че нека го направим. Това изглежда доста модерно. Имаме малко така по-екстравагантни цветове. Мисля, че това стои доста добре. Като цяло това е безплатно, така че ще заложа върху по-скъпото. След което имаме различни стилчета, които отново струват различни пари. Империал. Това изглежда невероятно. Добре, вземам него. И това е всичко, което имаме в този апартамент. Наистина е доста голям и мисля, че от сега нататък ще живея тук. Да го купуваме. 6,5 милиона. С богом парички! Хора, аз хубаво закупих апартамента, обаче няма да ви го показвам сега. Така че ако искате да видите продължението възможно най-скоро, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!